Откъде са тези пари? От Коцето. Верен приятел в нужда се познава. Коцето? Той е в затвора. Той е там невинен. Обаче попаднал на хора и станал човек. И сега човека иска да ни помогне, кажи го, Финансово. точно така, финансово иска. Константин Цеков е в извор? Не те лъжа, в извор. И вие сте взели пари от този престъпник. Вие не сте добре, бе. Не така. Не. Той е приятел, докаран и до тук с колата си. Ей, Данка, трябваше да вземе ония пари, които ни ги даваше накрая в колата. Вие идиоти ли сте, бе? Нарочно ви е дал тези пари, за да ви върже. Кой знае сега какви услуги ще иска от вас? Приятелство е чист. Си глупости! Врангеле, айде да се прибираме. И веднага влизаш в банята. Айде.